ги бъде! Кой от нас има мечти? Аз! Кой иска да стане челенджър? Кой иска да плува в компот от сливи? Кой иска да играе Тимо? Ако искате да станете кенсър, вдигнете ръка. Заедно ще се преборим, заедно ще успеем. Уау, не мога да повярвам от прогреса ни. Кой иска да играе Тимо? Ако искате бързо да излезете от бронз и да бъдете тук с мен за изключително кратко време, играйте Blitzcrank всеки ден. Един от най-лесните... Фак! Преди да започнете да изкачвате дивизиите като Diamond Smurf, трябва да бъдете информирани кой е Blitzcrank. Blitzcrank е робот създаден за да чисти отпадъците, но поради високият му интелект решава, че отпадъците са прекалено прости за него и решава да помага на тези в нужда. В инвентара си има 3 магии и 1 пасив. Всичките те са обяснени с по едно изречение и затова не знам какво очаквате от мен. Пасива му наречен Mana Shit. В смисъл, не можах ли да се сетите за нещо по-оригинално, като например Умирай трудно 2, Rocky Balboa, Последни сили, Никога не се отказва и едно, Последен шанс, Майк Тайсън. Ще го ставим на Майк Тайсън. Майк Тайсън ми харесва. Та Майк Тайсън отдава последни сили. Щит равен на 50% от маната, което е сравнително незначително. Който е играл Blitzcrank знае, че има два начина да го играем. Първият начин е като нещастици. И вторият начин е като нещастици. Никой не ви обича, единственото нещо, което правите е да дърпате. Първата му магия е дай ми тоя гъз. Разтегляте ръката си, за да хванете нечий гъз в далечината. В повечето случаи се опитвате да хванете женски, но и мъжки става. Всеки бронз сапорт се опитва да хване нечий гъз, като се крие в храста и чака. По този начин създава иллюзията в NBA да керито, че АФК и всичко е една мисловна игра. Ще ме дръпте ли? Няма ли да ме дръп? Моята тактика ще ви прати право в даймът. Вместо да стоите в храста, като сексуален хищник и да дебнете плячката си, искам да натиснете втората магия и да започнете да тичате към противника си. Мисловната игра е сериозна, изчисленията са огромни и в повечето случаи от паника да керито не знае какво да прави. Вие се възползвате от тази паника и грабвате газа. Втората му магия е абсолютно безполезна, както и третата, така и ултимейта. Въобще няма нужда да си губим времето с тях. Let's get out of the shop, bro.